Сега ще правим козунак. Слагаме пресятото брашно в купата. Едно пакетче мая в брашното. Щипка сол. Сега така хубаво си го размесваме и го оставяме на една страна. Тук имаме топло мляко. Сега ще му сложим захар. И за който обича по-сладичко, една лъжичка подсладител. И така хубаво да се разтвори захарта в топлото мляко. Едно яйце, второ яйце и от третото яйце взимаме само белтък. Само баща ти е виновен. Сега към сухите съставки прибавяме яйцата, топлото прясно мляко с захарта, мазнина. Сега си замесваме тестото. Сега си взимаме остатъка от мазнината. Слагаме тестото в купата, покриваме тестото с фолио и го оставяме да втасва. Тестото ни е втасало. Ето ни го тестото. Може да си го направите с каквато искате плънка. Аз съм си избрала сладко от череши. Слагаме си бял шоколад. Сега навиваме. Прехвърляме в тавичката и го оставяме да втаса още малко. Сега го намазваме с жълтък. По принцип се слага и прясно мляко, обаче аз забравих да купя. Сега го слагаме във фурната. Слагаме и купичка гореща вода. И ето го изпечения козунак. Сега ще намажем козунака с захарен сироп. И сега ще го пръсим с захар.